знам дали съм сам или самочен, или пък и двете, или пък не е така. Един живот не е достатъчен. Трябва няколко живота да има и пак ще се отдам на музиката. Си души в ковчега на мъртвеца, йо-хо-хо-хо и бутилка ром. Все ми се струва, че не съм се намерил китарата, която искам да имам и на която искам да свира. Бих свирил с Джанго Райнхард. Може би той така ще ме изкачи с един замах, така ще ме изстреля горе в космоса, ако щеш в Вселената, че няма да се познае как ще свира тогава човека. Значи той, Джанго Райнхард, може би е пловдивчанин. Той затова и така свири. А съчувствието филибилия. Всъщност това е моят свят, в който живее. Тук сега да го отворим и да почваме. Изплуват ли ти спомените, като влизаш в тая къща? Много си нервен. Ще се оправя. Да направим... Не, искам да седнеш... Чихо от Порто Рико. Виж, ако искаш и 9-та симфония от Бетовен може да направя. Искам ти кажа следно нещо. Това е твой филм. Да, знам, трябва да съм в... Първо трябва да се успокоиш. Да. Това е работа на режисьора. Ние се споразумеем с адвоката какъв процент ще взема, защото аз те режисирам сега. Да. Може ли, господин асистент? Няма да свириш докато говоря. Да, прав си. Няма да свириш докато говоря. Асистент режисьор съм, по-важен съм от те, ти си само артист. Джаза майна, преди всичко е менталитет. Да. Преди дори музика да е. Да. Това е такава музика. Това не е поп музика, не е рок-н-рол музика. И с нея пари много никога не може да се направи, освен като умреш.
човека, който да стана аз забрям, ти си човека. Ти и Милчо Левиев. Луис Армстронг беше и артист, и ентертейнер. Той знаеше как да бъде човек на изкуството и да забавлява. Аз не съм против това да се забавляваш. Но ако само се забавляваш, няма да стане. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of... Текста отида пак нищо. Луис също го е правил, като е забравил текста. And I think to myself, what a wonderful world. Тук направихме първата изложба на слона. 37 акварела, като беше разпределена в Шуменския театър. И Начо решава да му направи една изложба и да продадат нещо, да им помогне. Прати им 100 лева да могат да дойдат, защото нямат никакви пари. Те изпили парите с катето и не можаха да дойдат. Добре, че ги е имало. И то пак ги има горе. Един ден може да се видим там. Те срещнах, с песен те залюбих, зато и че мразя плача и с даскитара ще умра. Аз бих казал друго. От Пловдив почина изобразителното изкуство на България. Какво ще кажа? И да сме забравени, какво от това? Какво от това? Да. Мен това нито ме вълнува, нито му преценя. Твоята музика е в ефира, тя е записана, тя е всичко, ти продължаваш. Ефир е въздушния ефир, както райския ефир.